Отиваме в 8 Old Man Spinning Santa. Тук сме с дядо Коледа и ще раздаваме подаръци по случай 10 000 абоната. Отивам да ви взема нова въдица. Не забравяйте да се абонирате за канала. Здравейте, намираме се пред магазина на Fishing Zone. Отивам да взема подаръците за 10 000 giveaway, подаръците за Коледа, подаръците за тайните кода, изобщо много подаръци. Понеже Fishing Zone си смениха адреса, вече не са на стария адрес. Сега адресът е улица Вихрен, 45А. Като напишете в Google, ви излиза тая сграда тук, но това не е магазина. Продължавате натам към 20 метра и тогава стигате в магазина. Но и това не е лоша идея за магазин. Някакво такова по-underground. Не искате камера, искате въдици. Ще вземем някаква въдица тогава за giveaway. Ей го на как ти следиш магазина. Това by the way аз съм го правил. Директни пресни плесни от склада, сега избираме въдица с познайте кой е тука при мене. Избяга пак! Избираме въдица за 10 000 лева, не лева, а 10 000 абоната. Сега съм тука при Аделин да ни препоръча някоя хубава въдица за старт, така че да е горе-долу да става, да е универсална и да е подходяща за както за начинащи, така и за по-напреднали, че да може този, който е спечели, да и се радва възможно най-много. Ей, тук изнамерихме въдица за giveaway-а. Ей, Ана. Уин, Аделине, какво ще ни кажеш за тази въдица? Това е една много хубава въдица, универсална. Може се ползва с общо взето. Някъде може до 3-4 грама, до към 20 грама, 21 ни дават. Навярно поне до към 16-18 грама със сигурност ще работи добре. Фуджи макародържачи, Фуджи... Всичко Фуджи! Всичко е номер едно. Като за дядо Коледа. Даже сигурно дядо Коледа го мисле. Сега ще я разгледам. Ходим тук да не. Че сме в... Оп, тук е някаква шапка. Здравейте от мен Spinning Santa. Както ви казах, отидохме в магазина на Fishing Zone да ви вземем подаръка за по случай 10 000 абоната. Ето го и подаръка. Тя е за начинаещи, така и за напреднали. Всичките компоненти в нея са на Fuji, макар да значи е Fuji. Цената беше някъде около 170 кинта. Идеята на цялото нещо беше с първите изкарани пари от YouTube да ви купя подарък. Обаче, заради тъпата поща не ми пратиха пина за верификация, само да махнем брадата, че ми е трудно да говоря. Не ми пратиха верификационния код от пощата, така и не можаха да го намерят, изпращаха ми 3 кода и не можах да си дръпна първите пари изкарани от YouTube, които не съм много, но исках да ги дам за вас, феновете на канала. Fishing Zone спонсорираха изцяло наградата за 10 000 абоната, за което много им благодаря. Може да проверите сайта
И долу ще оставя линк към пръчката, за да видите спецификациите ѝ. Карбон, макароздържач Fuji, водачи Fuji. Наистина препоръчвам тази пръчка за всеки, който иска да се занимава с спининг риболов. Много приятна въдрица. Така, какво трябва да направите, за да я спечелите сам? То не е едно нещо, не е само е така да ви дам награда. Пишете хаштаг Fishing Zone и праскате някакво пожелание към своите колеги, дори ако искате и към себе си, пожелания за повече риби, пожелания за здраве, щастие и така нататък, да създадем малко по-добро настроение в канала. И след това, като направим 10 000 абоната, аз избирам един от вас, който ще спечели въдицата. Сега да я приберем. Специално за феновете на канала направих и Switcher. Twitch Fishing. Който иска, може да им пише налично във Facebook, налично съобщение. След нова година ще изпращам поръчките за свичерите. Но да оставим свичерите на страна, че имаме още доста много работа, много други подаръци. И така, това е моят подарък от мен към вас. Сега да видим какви са... имаме да теглиме и за тайните кодове, имаме да теглиме два тайни кода, защото миналия месец пропуснах, не съм ви забравил. Кода беше Chill, всички знаете синята шапка с хаштага, така че сега ще изтеглим наградата за миналия месец и за този месец. Тоест, още сега ще има два печеливши, другите като направим 10 000 абоната. Но сега първо да видим, преди аз да ви дам подаръците на вас, да видим вие какво сте ми дали на мен. Получих подарък днес от Акон. Хо-хо-хо. Я да видим какво е тук. Добре, опаковано. Блесна незацепляйка. С червена опашка. Много благодаря. И още една блесна, която е супер огромна. И лека от алуминий. Някой от вас сигурно се сеща такова майстор на тия две произведения. Чичави Геле ми ги подари. И имам и още един подарък, освен от Чичо и Геле. Да видим какво има тук. Радвам се, че все пак двама човека от вас са се сетили за мен. Това означава много за мен. Натурален анбоксинг правим в момента. Имайте търпение. Не. Това е най-готиният подарък, който съм получавал. Twitch Fishing. Нека този, който е рисувал, напише в коментарите, че от него наистина много хубава штука, нарисувана с пастел. Това вече си го сложа в килера с рибарските принадлежности. Наистина много хубава, много ме трогна. Благодаря ти. Така, след като вече получих моите подаръци, сега е време да изтеглим томбулата. Първият ход, който е Chill, ще спечели така наречения Данчо. Това е много готина примамка. Тази примамка е нещо средно между клатушка, джит и цикада. Наистина уникална примамка, която постигате страшна дистанция. Имах удоволствието да я тествам на един излет, хванахме един огромен кефал с нея. Штука и костур, и това всичко в един излет и така ме спечели. Затова съм избрал това да го подаря на някой от вас. Сега да изберем печелившия, който ще спечели Данчето. Лоудваме коментарите. Коментарите присъства хаштаг Chill, съответно минаваме и избираме следващите коментари, като някой ме отзели кода. Ей, от първия път! Любомир Николов. Честито Любо, трябва да ме намериш във Facebook, прати ми координати, иди ми аккаунт, две имена и телефон и ти го пращам, подаръка си е подарък, така че изцяло е за моя сметка разхода по аккаунт. Очаквам да ме намериш.
Ето Голюбо, вече си спечели данчето, така наречения Даниел на марката Jackson е за Любо. Следващата награда е Wobbler Wur Fans. Примамката е много успешна за бас, штука и кефал. На китайския бранд Wur Fans, обаче качеството понищено отстъпва на японските примамки. Наистина доста добре сте посъдарали, принципно не ползвам китайци, освен Wur Fans. Тук тайният код беше за клипа, се казва Мостът на бялото фламинго. Ходихме в Гърция, търсихме лавраци, като тясахме се жестоко. Сега ще изтеглим и тази награда. Кода съм го скрил много по-внимателно този път. Почти никой не успя да го открие. Първите 200 вюта още нямаше човек, който да е написал кода. Трябваше в коментарите да напише, че има код, за да се потърсите, да изгледате клипа внимателно 2-3 пъти и да видите как съм го замаскирал. Даже се чуя дали да не избера първия познал кода, защото наистина го заслужава. Дали да избера първия познал кода или паметник? Даже там съм решил да просто първия познал кода, там ще спечели примамката. Иначе някой от вас просто копират кода и го шерва. Този подарък го избрах по стария начин, както до сега сме правили, избирам един от коментарите, но този мисля да е просто първия познал кода. А първият познал кода е, сега ще видим. Първият открил коментара, който е хаштаг CBass, е RocketTron. Това му е никнейма, аватарчето му е с една акула. RocketTron, свържи се с мен да си получиш примамката, пак доставката по аккаунт ти е безплатна, подаръкът ти е безплатен, не за това е подарък. Така че свържи се с мен. Доста често ми се сърдите, защото другите копират коментарите. Ето сега, просто първият, който го е открил, той се спечели. Общо взето ще миксирам двете. Един път ще ги избирам, един път ще избирам първия. Така че гледайте, не пропускате нито едно видео. Ударете камбаната и се абонирайте. За да спечелите тази пръчка, просто трябва да сте абониран за канала, да натиснете червения бутон. До него има една камбанка, трябва да смачкате камбанката. Отдолу напишете примерно хаштаг Fishing Zone и пожелайте нещо на вашите колеги за новата година. Много риби, много трофейни риби, изобщо измислете нещо, което е готино уникално, така че като се паднат вие и коментара ви да бъде прочетен и да стане супер яко. Та, това е. Желавам ви успех за въдицата. Шервайте видеята, така че да може по-бързо да стане 10 000 абоната и някой от вас да вземе пръчката. Чао от мен за сега. В момента записваме това видео, още не сме обядвали, не чакам много вкусно китайско с колегата, който стои зад камерата и е оператор в момента. Отиваме да хапваме, успех, весели празници на вас и до скоро ще се видим. И не забравяйте, не изяждайте мечтите си, а само прасето по Коледа. Ай!